Здравейте! Първо ще започнем с леко по-разгряващи упражнения, за да може да загреем тялото. Ще започнем с jumping jacks. Ще ги повторим 30 пъти, а след това ще започнем с тренировката. Готови ли сте? Старт! Сега чиваме много бързо и показвам следващото упражнение. Правим стандартни клекове с стандартен разкрач по ширината на раменете и 30 повторения. Ако сте готови, ще започнем. Показвам. Правете клековете правилно. Старайте се колената да не излизат през пръстите на краката. Дръжте гърба си справен и коремните мускули стегнат. Не се изтласквайте така напред. Няма нужда. Показвам следващото упражнение. Спускаме се на земята и ставаме на 4 крака и започваме с изпъване на крака и повдигане леко нагоре. Няма нужда да повдигате така, това е неправилно. Дръжте кръста изправен, коремът стегнат и започваме. 20 на крак. Направихме упражнението, показвам следващото. Ставаме в същата позиция или може да се спуснем на един лакет, а с другата ръка да се подпираме. И започваме по 15 на крак, повдигане на страни. На когото както му е по-удобно, започваме. Също се старайте да стягате корема и да не прибивате кръста прекалено силно. Повдигаме, задържаме секунда, спускаме. Другия
се изпускаме на лакти, ставаме си в почти същата поза, повдигаме крака и ще правим ето такива пулсирания на високо. Също не прегъвайте кръста, не повдигайте кракът прекалено високо. Да стига до това положение и по 20 пулсирания на крак. Нека да започваме. За следващия крак правим същото 20 пулсации. Така, продължаваме с почти същото упражнение, но този път отново се вдигаме на ръце. Вдигаме крака с гънат, петата да сочи нагоре и правим също така пулсации. Ръцете са нагоре, не спускаме крака надолу. Правим го в това положение. Старайте се да не прегъвате кръста и да стягате корема. И да започваме по 20 на крак. Продължаваме към упражненията за горна. Започваме с изпълнение на липови опори от опора на колене. И започваме по 15 повторения. Първото ще е по този начин. Ръцете не са много разперени, по-близо до тялото се и се спускат отстрани на тялото. Нека да започваме 15 повторения. Може да се спуснем назад, за да разтегнем малко гърба и ръцете. Справете се. Протегнете ръцете на страни. Нека да ги разтегнем леко и да си почина. И сега продължаваме с втория вид лицеви опори, които ще са стандартни, също от опора на колени. При тях разтваряме ръцете малко повече и отиват на страни. Така, да започваме също 15 повторения. Отново изпъваме назад. Нека ръцете да се починат. Разтресете ги леко. Протегнете настрани. Може да направим кръгови движения. Раменете. И сега с един планк ще преминем към упражненията за корем. Планкът е за цяло тяло. Натяга цялото тяло, така че продължаваме плавно натам. Нямам таймер, но аз ще броя около 60 секунди. Да започваме! Тягайте корема.
да няма дупени нагоре или спускане надолу. Преминаваме към планински катерач, като ще го изпълним бързо и ще направим 50 повторения. Ако не знаете какво е това упражнение, показвам. Аз след това веднага започвам. Ето така се изпълнява. И да започваме 50 повторения. Продаваме напред с другите упражнения за турин. Сега лягаме си на земята и ще започнем с къси коремни пръсти. Така ми блести в лицето, ще се обърнем на другата страна. Ще започнем с къси коремни пръсти, 30 повторения. Изпълняват се така, държите корема, стегнат, кръста ви да не се вдига от земята, старайте се да е максимално залепен за пода. И ако ви е по-удобно, може да протегнете ръцете напред или да ги държите близо до главата, но без да се държите и да придърпвате, за да не повредите шията. Така, така е по-добре. Ще направим 30 повторения. Пускаме се, вдишваме, повдигаме се и издишваме. Станаха 30 повторения. За следващото упражнение ставаме в същата поза. Държим ръцете до главата. Също така. Ето това ще правим. Показвам само. Също ще са 30 повторения. Отново се стараем да държим кръста максимално долепен до земята. Държим ръцете без да дърпаме главата. И вдишваме. Издишваме. Издишваме. И това 30 пъти. Нека да започваме. Приключваме и с това упражнение. Сега ще направим упражнението мост, което включва
мускулите и на дупето, както и коремните мускули. И мускулите на краката, разбира се. Показвам, правилно изпълнение. Лягаме на земята. Краката малко по-спускайте надолу, да не са близо до тялото, малко по-надалеч. Леко разкрачени по широчината на раменете. Колената гледат към пръстите на краката, без да ги отваряте настрани. Ръцете лежат отстрани на тялото. И повдигаме. И стягаме корема. Няма нужда да се повдигате нагоре, това допълнително напряга кръста и не е добре за него. Затова изправяме се до положение, което да образува ровна дъска и се спускаме надолу. Така ще го изпълним 30 пъти. Нека да започваме. Стягайте корема. Не забравяйте да дишате. Ето по този начин. Леко повдигаме главата. Ръцете ги държим до главата, без да дърпаме шията. Краката се повдигат. Ето така. И когато съберем лакета срещу положено коляно, другия крак е изпънат. Това ще го повторим 30 пъти. Нека да започнем. Готови сме и с това упражнение. Сега продължаваме с руски усуквания. Може да ги изпълнявате така, с краката на земята, ако ви е трудно. Ако не ви е толкова трудно, може да ги повдигнете и във въздуха. Изпълнявате така на едната страна и след това на следващата. Нека да започваме. Също 30 повторения. Старайте се да държите гърба и корема стегнати, за да не ви заболи и да няма излишно напрежение в кръста. Да започваме! Готови сме, приключихме с тренировката. Може само да извършим едно последно движение, за да разтегнем гърба, ръцете и да отпуснем коремните мускули. Спускаме се ето в тази полза. Печичките, цялото стъпало да е на земята. И изтласкваме гърба навътре. Задържаме. Слягаме на земята, гледаме към небето, дишаме дълбоко и сме готови. Благодаря ви, че гледахте моята тренировка. Надявам се да ви е харесала и до нови срещи!